Случайни минувачи откриват тялото на 16-годишния Георги Игнатов. Още докато звучат сирените за Ботев и падналите герои за свободата, те подават сигнал на телефон 112. Безжизненото тяло на момчето е открито на пейка в Борисовата градина, в близост до конната база и стадион Юнак. Самоличността на убития е установена още на място. Момчето е облечено с фанелка цвят бордо и черни къси панталони. Още при първоначалния оглед на тялото на младежа се вижда прободна рана в областта на сърцето. Районът около конната база беше отцепен. На мястото от полицията бяха разпитани родители и съученици на деветокласника. Извзети са и записите от видеонаблюдението на метростанция Васил Левски. А криминалисти с металотърсач обиколиха района, за да открият предмета, с който е извършено убийството. Към 16 часа тялото на момчето беше откарано за повторна експертиза и аутопсия в съдебна медицина, след като първоначалният оглед продължи около 4 часа. Убийството на Георги Игнатов е станало на метри от ловното място на Яна Кръстева, която беше удушена до Маймунарника. С помощта на Google Maps ще ви покажем на какво разстояние са направени двете убийства. Това на Яна Кръстева и Георги Игнатов. До сега от МВР и столична дирекция на полицията все още мълчат по случая, докато не изтече 24-часовия срок. Източници, близки до разследването, твърдят, че убийството е извършено след спор за момиче между Георги и негов съперник. Според основната версия, жертвата и убиеца си пишели във Фейсбук и се борели за сърцето на една и съща девойка. При размяна на реплики, единият от тинейджерите наръгал другия в гърдите с нож. МВР и прокуратурата издирват младежа за подозрян за убийство.